Здравейте, аз съм Стефан, вие сте с Контрабанда TV и днес ще представим нещо за тези от вас, които обичат да слушат силна музика навсякъде и обикновените преносими колонки не са ви достатъчни от към звук, здравина и така нататък. Затова представям мега яката колонка от Skullcandy Air8. Air8 е портативна тон колонка с впечатляващи размери, но за сметка на това е по-добра от всички останали преносими тон колонки, които някога сте чували. Вградените и два високоговорителя правят една от най-мощните колонки на пазара и така тя става супер подходяща за тези от вас, които обичат да колонясат навсякъде. Готиното при нея, че тя е водо- и удароустойчива и така няма да се преценявате на някоя партия, ако някоя бутне или разлее нещо върху нея. Колонката е с 360 Sound, което ще рече, че ще звучи еднакво както и да я завъртите. И също така има 10 часа живот на батерията, така че със сигурност ще изкара повече от вас на партията. Има 3 основни бутона за увеличаване, намаляване и среден, с който комбинирате различни функции на колонката, като например да активирате Bluetooth. От двете страни на колонката ще намерите метални хълки, посредством които може да закачите на абсолютно всякакви места. И накрая, но не на последно място, може да свържете колонката към вашия смартфон чрез Bluetooth и така да използвате всичките функции от разстояние. Но все пак, ако нямате Bluetooth, може да я свържете с нормален 3,5 мм жак, който се намира отзад. Skullcandy Air8 струва 299 лева, може да го намерите във всички наши магазини, както и на обновения ни сайт kontrabanda.bg. Аз бях Стефан, беше ми приятно и до нови срещи!